Здравейте и добре дошли в моя канал. Преди да започна с самото видео, искам да спомена, че то не беше планирано. След като изгледах шоуто обаче, просто нямаше как да не направя ревю. Честно казано, бях се отказал да гледам сериала след първия сезон. Не ме разбирайте погрешно. Сезонът не е лош, просто имах прекалено големи очаквания, защото много пъти бях чувал, че това е едно от най-добрите шоута, създавани някога. Но в един слънчев летен ден реших да му дам втори шанс. Започнах да гледам втория сезон. Кратък, но изключително добре направен. Успя да ме задържи и така постепенно изгледах и третия, и четвъртия сезон. И накрая осъзнах, че наистина гледам една от най-добрите истории, разказвани някога. Сигурно вече се досещате кое е шоуто. И да, от заглавието сте видели, че ревюто ще е на анимето Атака на титаните. Това е сериал, за който мога да говоря с часове. Преди да продължа, ако сте нови в канала, може да се абонирате. Ще има още подобни видеа. Ако това ревю ви хареса, може да направя още видеа за Атака на титаните. Видеото ще бъде разделено на две части. Без спойлери и с спойлери, защото искам да говоря както за общите ми впечатления, така и за конкретни моменти от историята. Когато стане време за спойлери, ще ви предупредя. А сега нека започнем с частта без спойлери. Историята на Attack on Titan се развива в свят, в който човечеството живее зад огромни стени, за да се защити от мистериозни същества, наречени титани, гиганти, които ядат хора. Главният герой, Ерен Йегер, заедно с приятелите си Микаса Акърман и Армин Арлерт, живее в едно от последните човешки убежища. След едно трагично събитие, което променя живота им завинаги, те решават да се присъединят към разузнавателния корпус – елитна военна група, която напуска стените, за да се бори с титаните и да открие истината за света. Сериалът комбинира интензивен екшън, дълбоки философски теми и емоционална драма, като постепенно разкрива тайните на този свят. Темите, които засяга, включват свободата, страха, морала, войната и човешката природа. Attack on Titan не е просто екшън аниме с битки срещу чудовища. Това е дълбока история за човечеството, за страха от непознатото и за желанието за свобода, дори когато светът изглежда напълно затворен. Сериалът предлага епични битки и уникални герои. Ако харесвате Power Scaling, ще ви хареса. Всеки герой има свой стил на битка, а различните титани имат различни способности. Освен това, има много емоционални моменти и изненадващи обрати, при които дори малък детайл може да промени цялата история. Ако решите да го гледате, може в началото да ви се стори малко объркващо, но повярвайте ми, абсолютно си заслужава. Сега преминавам към частта с спойлерите. Ако все още не сте гледали сериала и искате да го изгледате без да знаете какво се случва, може да спрете тук и да се върнете след това. Ще мина през всеки един от сезоните и ще споделя какво мисля за него. За първия сезон спомените ми са малко по-мътни, защото, както казах в началото, го бях оставил за известно време. Влязох с много големи очаквания, но не беше точно това, което очаквах. Въпреки това, смятам, че е добър старт за поредицата. Ако не беше толкова объркващ, можеше да задържи още повече зрители. По-късно, когато изгледах четвъртия сезон, получих носталгия по първия и тогава разбрах защо е направен по този начин. Не ми хареса, че през целия сезон се появяват толкова много въпроси, на които не получаваме отговори, но в последствие осъзнах колко добре е било това за изграждането на мистерията. Все пак смятам, че ако трябва да изгледаш 3-4 сезона, за да разбереш неща от първия, това не е най-добрият начин на писане. От друга страна, първият сезон се справя чудесно с представянето на главните и второстепенните герои. Ерен е отличен избор за главен герой, а по-нататък в историята дори се превръща в един от любимите ми. Микаса е страхотна героиня, която допълва Ерен по перфектен начин, а Армин е умният и стратегическият член на триото, който постепенно показва все по-голям потенциал. Освен тях, триото на Ервин, Ливай и Ханджи също е изключително силно, а Саша, Джин и Кони са чудесно написани второстепенни персонажи. Първият сезон започва интересно, частта в която Ерен и другите стават скаути е направена много добре. Когато Ерен бива изяден от Титан, беше напълно неочакван обрат, макар и да подозирах, че ще намерят начин да го спасят. Не очаквах да се превърне в Титан, но това направи историята много по-интересна. Краят на сезона, когато се появява женският Титан, е чудесно направен. Особено сцените, в които виждаме Ервин като стратег и Ливай в действие.
разкриването, че Ани е женският титан, беше страхотен обрат, макар че не получихме отговорите, които очаквахме, защото тя се кристализира. Вторият сезон ми хареса повече. Виждаме Зверотитана за първи път, разбираме, че Юмир е титан, както и истинската самоличност на Криста, която всъщност е история. Краят на сезона е кино от най-висока класа. Разкриването, че Райнер и Бертолд са били бронираният и колосалният титани през цялото време, е един от най-силните моменти в анимето. Третият сезон за мен е наравно с четвъртия. Започва с историята на Ливай, научаваме повече за клана Акърман, появява се и Кени. Частта, в която всички се опитват да спасят Ерен, е изключително напрегната. След това научаваме за миналото на Ервин и за това как баща му е вярвал, че извън стените има други хора. Тогава започва една от най-добрите арки в историята на анимето – връщането на стената Шиганшина. Планът за запушването на дупката в стената е добре измислен. Ерен се научава да използва способността си да втвърдява титана и с това започва кулминацията. Сблъсъкът с Райнер, колосалния и Зверотитана е невероятен. Ервин изнася една от най-вдъхновяващите речи в цялото аниме и повежда хората си в почти самоубийствена атака срещу Зверотитана, докато Ливай поема мисията да го убие. Сцената, в която Ливай се изправя срещу Зиг, е шедьовър. Паралелно с това, Ерен и Армин се изправят срещу Бертолд, Армин жертва себе си, за да победи колосалния титан и в крайна сметка оцелява благодарение на серума, който Ливай решава да използва върху него вместо върху Ервин. Това решение винаги ще бъде спорно, но именно в него се крие човешката драма на историята. Краят на сезона, когато героите стигат до морето, е толкова символичен и емоционален, че спокойно можеше да бъде финалът на поредицата. Но, разбира се, ни очаква още един сезон. Четвъртият сезон започва в държавата Марли, родината на Райнер, Ани и Бертолд. Виждаме нови герои като Габи, Фалко, Пик и Порко. Показват ни войната между Марли и другите нации и как титаните се използват като оръжия. Междувременно Ерен е под прикритие в града Либерио, представя се за ранен войник и се среща с Фалко и Райнер, където имаме една от най-силните сцени в сериала. Разговорът, в който Ерен казва на Райнер, че двамата са еднакви. След това Ерен се превръща в титан и напада Либерио, убивайки множество цивилни. Армин използва силите на колосалния титан, а Ерен и Зиг започват да действат заедно. Много хора мразят Габи заради това, че убива Саша, но аз смятам, че тя е огледало на Ерен. Просто гледаме историята от другата страна. След като героите се връщат на острова, Ерен е вкаран в килия, появяват се ягеристите, водени от Флок, които го смятат за спасител. Разбираме за плана на Зиг да унищожи всички елдийци, за да спре наследяването на титаните. Но Ерен го измамва и решава да избие всички останали народи, за да спаси своя. Докосването между Ерен и Зиг отключва спомените на миналото и истината за бащата на Ерен, който е откраднал силите на основателя. Така започва ръмблингът, походът на хилядите колосални титани. Армин, Микаса, Ливай, Ханджи, Кони, Джин, Райнер, Пик, Ани и Фалко се обединяват, за да го спрат. Ханджи жертва себе си, за да им осигури време, а финалната битка е впечатляваща. Ерен използва миналите титани, докато приятелите му се опитват да достигнат до него. Последният разговор между Ерен и Армин е дълбок и емоционален. Ерен признава, че е искал всички да го запомнят като злодей, за да може приятелите му да бъдат герои. Признава и любовта си към Микаса. В крайна сметка Микаса влиза в тялото на титана му и го убива, слагайки край на историята. Според мен това е силен финал, дори и нещастен, защото е реалистичен и верен на темите на анимето. Ще завърша с моите любими герои. На първо и второ място са Ерен и Ервин. Двама лидери, които вървят по различни пътища към една и съща цел. На трето място поставям Флок, герой, който претърпява огромно развитие. В началото беше просто страничен персонаж, но след речта на Ервин и събитията от четвъртия сезон, виждаме в него човек, който просто иска да защити родината си, дори с цената на всичко. Любимите ми арки са връщането на Шиганшина, Марли и войната за Парадис. От началото на третия сезон до края на четвъртия няма слаб момент. Attack on Titan е не просто аниме, а произведение, което трябва да се преживее. Дори да не гледате аниме, това е сериал, който си заслужава времето. Пишете в коментарите кои са вашите любими герои и моменти. Ако ви е харесало видеото, може да го харесате и да се абонирате, за да видите още ревюта. Това беше от мен, до следващия път. Чао!